Добър вечер, уважаеми гости! Добре дошли на тържествения концерт на Средно училище Христо Проданов, посветен на 40 годишнината от изкачването на връх Еверест от Карловеца, чието име носи училището ни. Ще чуете песните "Да достигнеш Еверест", музика Борис Карадимчев, текст Георги Константинов, и урок по героизъм, музика Анита Илиева, текст Христина Димова, в изпълнение на училищния хор с ръководител маестро Първолета Юнакова.
На Еверест смърт няма, има само сливане с мечтата. Всеки подвиг започва с изкачването на един връх. И колкото по-стръмен, буреносен и страховит е върхът, колкото по-трудно, тежко и опасно е неговото изкачване, толкова по-величествен и по-хуманен е подвигът на отделната личност в името на човечеството, в името на нацията. Защото всеки подвиг е преди всичко подвиг на човешкия дух и гений, на онази неподвластна на времето и пространството сила, която дава на човека криле за полет, извисява го до висината, до която се издигат на крилете си единствено столетните орли, където ветровете препращат далеко-далеко в необятната вис всеки помисъл, всяка секунда живот, всяко дихание устремено към върха. Това е в състояние да постигне само този, който истински вярва в живота и в хората, който има своето достоинство и чест, който отстоява своята позиция доблестно и до край. Само истинският, добре подготвен алпинист може да преодолее трудностите на прехода сред скали и сипей, лавини и падини, под напора на вятъра, над облаците, в атмосфера, останала без кислород. Точно противоречивите и много сложни личности най-често и най-вярно определят посоката на изкачването и прогреса. И когато алпиниста след всички усилия достигне до заветния връх, покореният от него пик е точката на сливането с безкрайността и вечността. Един българин, роденият в Карлово, алпинистът Христо Проданов покори най-високия връх на планетата, при това сам, по най-стръмния и опасен западен гребен, без кислороден апарат. Света запомни завинаги това име. България имаше своя нов герой, когото поздравяваха родината и човечеството. Христо Проданов стъпи гордо на Еверест и остана там завинаги, скътал до сърцето си къщи от националното знаме, картичка с лика на апостола на свободата Васил Левски и снимка на най-близките си хора. Ученици от средно училище Христо Проданов ще представят театралната постановка «Да достигнеш върха» по мотиви от пиесата на Панчо Панчев «Височина». Ще станете свидетели на последните минути от живота на Христо Проданов, на усилията на българската експедиция за спасяването му, на преживяванията на неговите другари, на съдбата на неговия приятел Людмил Янков, който губи 4 от пръстите си заради измръзване при опит да открие Проданов и да му помогне, на тревогите на най-близките на Проданов хора. Моля за минута мълчание в
памет на всички загинали български алпинисти. Другари Янков, не се плашете. Аз не съм лекарка. Аз съм журналист. Моля ви, другари Янков, 2-3 думи само. 2-3 думи и един автограф. Извинявайте, аз... Нищо. Лекарите твърдят, че ще се оправят. Ще оздравеете, разбира се. И чак тогава ще ви дам автограф. Сега довиждане. Довиждане. Но мисля си, че това прави саможертвата и подвига ви още по-големи. Глупости. Няма никаква саможертва и никакъв подвиг. Ама как? Нали се оказахте от върха в името на... Не съм се отказал от нищо. Просто тръгнах да помогна. Христо беше изпаднал в беда и всеки на мое място би тръгнал. Но защо точно вие? Така се случи. Когато разбрахме, че Христо е в опасност, най-близко бяхме двамата с Ламбо. Аз взех един спален чувал и наех известна преднина. Ламбо пък остана в лагера да приготви напитки. Ако аз, например, бях на мястото на Христо, други щяха да бързат към мен. Да, сега след като експедицията завърши, не би ли е мъчно? Мъчно ми. Дори много. Защото всеки алпинист мечтае за върха, нали? А на следващия ден и вие щяхте да го покорите. Не ме разбрахте. Не ми е мъчно за върха. Мъчно ми е за Христо, че не го спасих. Дори не бях там за последните му минути. Както казва народа, да му затворите очите, така ли? Не бих ги затворил за нищо на света. Щом остава отгоре, той по-добре вечно да гледа. Като жив. Мъртвите ги погребват, а пък той се превърна в легенда. И заслужено. Стъпи на върха, както никой преди него. Сам, по западния гребен и Бенски сурод. За да разберете алпинистите, първо трябва да разберете Христо. Колкото и да е трудно. А при него всичко беше трудно, но го постигаше с адски усилия и огромна усмивка. Върхът беше голямата му мечта и той остана при нея завинаги, с една щастлива смърт. Защото пък представете си друго. Спасен по някакво чудо, обаче с такива измръзвания, че да го направят инвалид. Дух като неговия, пък отрязани кръга. Да, и още един въпрос. Абе, ти какво правиш тук? Давам интервю. Луд човек. Докторите го чакат, а той я бягай веднага на консулт. Не беше ли за утре? Абе, как за утре, бе? Изчезвай. Докторе, поделете ми една минутка, моля ви, много. Какво ви интересува? Вие бяхте лекар на експедицията, нали? Щеше ли Людмил да спаси живота на Христо, ако беше стигнал до него? Шансът оправдава ли риска? И най-малкият шанс оправдава всички човешки усилия. А за Христо известен шанс имаше. Стига да се беше оказал по-ниско, както твърдеш. Разбира се, шанс съществуваше. Криеше се опасност обаче за живота и на Люпи. Много имаше този шанс, да. И още един въпрос последен. Людмил ще може ли пак да се катери? Ръцете му ще оздравеят ли? Искате да ви отговоря с да, нали? Искате той да се върне на върха, да го покори, да се снима там изпъчен и да ви подари снимката с автограф. Така ли? Ама, докторе, може ли още...
хеликоптер, но в разредения въздух перките няма какво да гребат, така че не става. Люпи драска нагоре към него и дано по-скоро стигне. О, дано! Дано! Че да ни го спасяваме и него, то както е тръгнал вече... Христо, чуваш ли ме? Тук хайде базовия лагер. Тук хайде. Лесни комутатора. Приемам. Не се обажда. Ми дай да се свържем с Люпи тогава. Неговата станция поне е на подслушване. Викай, Людмил, веднага. Люпи на базовия. Люпи на базовия. Чуваш ли ме? Приемам. Люпи, чуваш ли ме? Чувам те добре. Какво има? Приемам. От нас нещо, Люпи. Нищо ново. От теб очакваме. Къде си? Къде си сега? Приемам. Влязох в жълтия пояс. В жълтия пояс. И най-важното. Намерих раницата на Христо и пикела му. Оставил ги я явно, за да продължи нагоре с максимално лек багаж. Чувате ли ме? Приемам. Чуваме те, Люпи. Чуваме те. И с какво е продължил нагоре? Какво е носил към върха? Приемам. Само кинокамера. Само кинокамера. Жертвала е раница, термос с вода и пикел в името на изкачването. Просто за да бъде сигурен, че ще успее. Приемам. Ясно. Друго има ли? Приемам. Има. Погледнах в раницата, нищо не е извадил. Всичко е оставил, освен едно. Пакетчето с рилска пръст от гроба на даката. Пакетчето пръст, значи го е качил. Сега на върха има малка българска земя. Шепа пръст. Чухте ли? Христо е качил на върха. Пакетчето руска пръст от гроба на даката. Оставил е там, горе, българска земя. На върха ще сува миниатюрна българска територия. Момчета, на върха има миниатюрна българска територия. Горе, на върха. Викайте Христо и нека да ме ориентира по-точно къде е. За друго не ме търсете, за да не ме бавите. Край на селата. Край. Търси пак Христо. Непрестанно го викай. Христо, моля те, обади се. Нещо ново отгоре? Люпи е намерил раницата на Христо. Къде? Началото на жълтия пояс. Значи вече е чак там. Да, обаче Христо е някъде по-високо. Спокойно. Люпи ще го открие. Дано. Макар че и да го открие, съмнявам се, че ще му помогне. Тук не те виждам. Трябваше да те зърна вече. Поне като точица. Винаги си закъснявал за срещите. Дали аз няма да закъснея сега? Точно сега. За първи път. Христо, обади се, Христо. Само се обади. 2 думи кажи. 2 думи. Чуваш ли? Приемам. Отлично те чувам. Дай да говоря с него. Дръж се, Христо. Дръж се. Към теб идват хора. Тичат. Хора тичат нагоре. Люпи, Ламбо, Пламен. Носят кислород, храна, вода, спален чувал, кислород. Течност и спален чувал. Дръж се. Не се отпускай. Не заспивай. Моля те. Чуваш ли ме? Приемам. Чувам те. Дръж се, Христо, дръж се. Ти си мъж, чуваш ли? Ти си българин. Ти си голям българин. Приемам. Христо, мълчи да не се мориш, но слушай. И само натискай комутатора. Дай знак, моля те, дай знак. Чувам те. Браво, бе, Христо, ти си мъж. Браво на теб, смей си. Отговори кратко. Беше казал, че виждаш 5 лагер, нали? Виждаш ли го сега? Приемам. Не го виждам. Само жълтия пояс виждам. Долу. Дръж се, Христо! Дръж се!
Още малко, чуваш ли? Сложи си ръцете между бедрата или под мишниците и не заспивай. Не заспивай! Люпи е близо! Идва! Люпи идва! Край! Но не се изключвай, не се изключвай! Христо, чуваш ли ме? Христо, Люпи ти се обажда. Чуваш ли? Отговори. Чувам те, Любак. Христо, кажи, под горната камина ли си? Кажи, къде си сега? Приемам. Не съм. Над голямата кула съм. Не съм далече. Не съм далече. Разбрах, под голямата кула си. Пенси си ли и чакай. Огледай се още малко да ме ориентираш по-точно. Къде си точно? Кажи. Погребена съм. Разбрахте, Христо, погребена си. Пенси си ли и чакай. Идвам към теб. Край на сеанса. Люпи на базове, чуваш ли ме? Приемам. Чувам те. Христо, обажда ли се? Само натиска комутатора. И то рядко. Разбрали ме? Приемам. Разбрах. И аз нямам връзка с него. Лошото обаче е, че той не е там, където си мисля, много по-високо. Тук и парапети почти липсват. Следи от него обаче има. От котките му. Вярвам скоро да го достигна. Чули? Приемам. Чухме те, Люпи, чухме те. Браво, Люпи! Браво, моето момче! Сега целият свят вас гледа. Целият свят вас гледа, двамата. Питат и за смисъла на алпинизма, но смисъл няма. Има любов между двама души, между човек и природа. Дори в нея има егоизъм. В алпинизма има нещо, но то не е егоизъм. Стремеше да докажеш себе си, сам. А ти как мислиш? Дали в семейството е такава спойката? Какво да ти кажа? Би трябвало. Алпинистите, те са чудаци. Хората не ги разбират, отдумват ги. Христо сега ще бъде богата тема. Ти знаеш ли какво ми казах в нощина? Че върхът взимал корбан всеки четвърти европеец. Глупости. На мен пък Люпи веднъж ми каза, че няма алпинист, който да си умрял в неговото. Люпи, чуваш ли ме? Люпи? Чувам. Как е при теб? Започва да се стъмпа. Все по-трудно става, обаче продължавам. Приемам. А кислород? Колко кислород имаш? Не мога да го премерям в бутилката, но доста е. Тежи. По-добре го намали, за да пестиш. И как ще катеря тогава?
И то почти слепешката. В такъв случай, Люпи, преустановявай. Какво? Не те чух добре. Казах, преустановявай. Разумно да се откажеш. Опасявам се за теб. Стига, не дей слепешката. Не е съвсем тъмно. Още различавам силуети. Току-що си нападих и челника. Все пак, стига, преустановявай. Ами, Христо, ако е на няколко метра, само и ме чака, докато мога ще пълзя. Разбери ме, Люпи, не съм в състояние да те спра, но просто рискът за теб става огромен, а шансът за Христо нищожен. Нищожен, но все пак го има, нали? 1 на 1000, 1 на милион, има го все пак. Да, аз да говоря с него. Люби, Вълю съм. Ангел е прав, мисли трезво. Както си се отцепил, или ще се затриеш, или ще се върнеш половин човек. Мисли. Цял човек ли ще се върна, ако Христо угасне на 5 метра от мен? С протегнати ръце. Цял човек ли ще бъда тогава? След като повече от 2 часа Христо не е подавал никакви сигнали, а повече от 6 часа дори не е произнесъл и дума, при това положение ние какво трябва да мислим? Разбирам те, Хай. Но според медицината трябва да се мисли това, което вече си го мислиш. Орибили дикто, казват латинците. Страшно е да се каже, но е факт. Колкото и да не искам да му вярвам. Ама добре, докторе, ти по-отдавна си между тези хора. Дори и сам си катерил. Какво мислиш за тях? Кое е по-точно? За това, че когато обикновеният човек тръгне, винаги гледа по-лесно да стигне. А при алпинистите това е обратно. Винаги търси най-трудния маршрут и се притеснява да не би техниката да го облегчи по някакъв начин. Точно това му е хубаво. Висиш си над някаква пропаст, припереш си и забравяш всички дребни ядове. Забравяш ги не само за момента, а изобщо. На високото и душата се извисява. Има и поговорка. Акила нон кантас мускас. Орелът не лови мухи. И не споделяй с Люпи за Христо. И без това му предстои тежка нощ. Люпи, обади ли се? Още не. Ти с кой говори до сега? С доктора. Питах го за Христо, че вече е късно да го спасяваме, момчета. Затварям очи, отварям ги, пак ги затварям. Всето е пред мен. Усмихваме се приятелски и мълчи. Боя се, че ще я сломам тая усмивка, докато съм жив. Риска винаги се е риск, Ангеле. Според теб можеше ли да се избегне? Как? Нали за това сме дошли? Да си качим горе. А всяко едно катерене е риск. Дори най-подсигуреното. Ние алпинистите сме птици без криле. Само душите ни са крилати. Теглят ни нагоре. Карат ни да забравяме опасностите. И понякога скъпо да платим. мога вече, Христо. Небето стана катранен. Никакъв ориентир не различавам.
Сега тук сме с теб сами, Христо. Сами двамата. Поне да бях стигнал до теб. Толкова се надявах. А пък може би не всичко е загубено и сърцето ти продължава да бие. Едва, но тук ти. Как ми се ще наистина да вярвам в това чудо Христо? Както и някои хора вярват в прераждането. Ти в какво би искал да се преродиш? В бляскав леден връх, нали? Може би ще си от малцината, чиято мечта се сбъдва. Така излиза. Колко е тихо. Стигнах върха. Сам съм. И отговорността е моя. Ако някой ми пита, защо ти, веднага ще му отговоря. А защо не? Предизвикателствата са да. Те са възможности за трупане на опит. Нямаме влияние върху миналото си, но можем да променим бъдещето с днешните си действия. Аз съм орел. Писано ми е да летя. Ако клича при пилетата, ще се науча единствено да ровя в пръста и да се бия за трохите. Ако летя с орлите, ще се науча да се рея в висините. Христо, идвам към теб, въпреки изтощението. Повечето хора спират от умора, но аз не съм повечето хора. Аз съм по-силен от тях, като теб. Всъщност, не разбирам точно къде сбърках, Христо. Но твърде висока ми излезе цената за върха, до който изобщо не стигнах. Скъпо платих пътя към него. В Рила остана даката, тук оставаш ти. Обидихме ли с нещо природата? Движа си пръстите на ръцете и ми е ясно, че аз няма да стигна върха. Все пак, поне още няколко българи ще го качат. Даже малкият Коко каза, че ако не се върнеш, ще кръсти сина си на теб. И още много деца ще носят твоето име, Христо, сигурен съм. Дори някои от тях може да станат алпинисти. Само че космически. Ще бъдат принудени да катерят Венера, Марс, защото на Земята ти не им остави недостигната височина. Ръцете си. Ето. Защо мълчиш? Колебая се. Дали да ти говоря мъжки? Значи справо съм се боял. Известно ли ти е какво означава измръзване от трета-четвърта степен? Не съвсем. Когато сме здрави, плашите ни, че е опасно да се пазим. Пък когато вече сме потърпевши, баламосвате ни да не ни е страх. Докторе, чакам отговор. Край на алпинизма, нали? Не. Ще катериш. Пак ще катериш. Докторе, ти знаеш ли за какво си мечтая? Да ми оправиш пръстите и да намеря някое много трудно, неизкачвано до сега място. Някоя отвесна стена, да речем. Да я изкатеря и по мое предложение да я вкарат в картите като докторова стена. Ти сега си сложи ръцете на топло и мисли къде по земята има непокорени стени. Докторе,
Тръгна си без да кажеш нещо на латински. Например, дум спирус педо. Точно така, Люби. Докато дишаш, надявай се. Да ми прави компания. Говорихме си на латински. Измръзнали са ми пръстите на ръцете и може да ги загубим. Ти си ела жив пък. Приемаш ме и сакат, значи. Само и само да стоя вкъщи. Явно отдавна трябваше да ми измръзнат пръстите, че да съм се вкротнал до политици. Не дей, не е честно. Не съм посягала да те спирам дори в мислите си. А си ми липсвал много. Има съпрузи, не могат да се търпят, а случайността ги държи заедно. При нас обратно. Хубаво ни е, а все нещо ни разделя. Аз изобщо няма да се кача на върха. Не ми е било писано. Върха обаче не е беда. Бедата е, че не спасих Христо. И какво означава това? Значи, че той ще остане там завинаги. А пък аз, ние, тук, долу. Люпи, буден ли си? Люпи, чуваш ли ме, Люпи? Хайфи на базовия лагер. Чуваш ли? Приемам. Люпи, буден ли си? Люпи! Чувам. Тук при мен е такава навалица. Каква навалица на 8500 метра? Ти да не си откачил? Не съм. Наистина идват. Все едно имам приемен ден. И кой те посещава? Близките ми, дето все нямам време за тях. Имам въпрос. Представете си, експедицията свършва и идва ред да поставим на правилните места паметни плочи. Не само на Христо, но и на Даката, нали? Че е загинал още в Рила. На неговата плоча, на Даката, ще напишем загинал при нещастен случай по време на подготовката. Съгласни ли сте? Просто нещастен случай. А на плочата на Христо, там какво ще напишем? Неговото нещастен случай ли беше? Не, при него е друго. За хора като него това по-скоро е щастлив случай. Трагичен, но щастлив. Тук няма място за думи, а само за поклон пред героите, пред онези, които дръзнаха да изкачат върха, пред онези, които ни сочиха светлината напред, пред онези, които ни предизвикваха да ги следваме. Тук няма място за думи, а само за поклон. Джек Лондон е казал: по-добре да бъда най-яркия метеорит, отколкото вечна
но съм на планета и нека всеки мой атом изгори в ослепително сияние. Май през целия си живот следвах това си разбиране. Притежавах скромност, но и гордост, сплитаха се в мен нежност и твърдост, мечтателност и прагматизъм. Бях безпощадно самовзискателен, но и взискателен към другите. Бях труден за разбиране и мнозина не можаха да ме разбират. Бях целеустремен и влагах душата си в мечтите си. Волята ми беше по-твърда от стъкления лед. Заставах винаги пред всички с името си и лицето си, не се криех за чуж гръб. Казвах винаги това, което мислех и получавах много горчивини. Казваха, че гоня славата. Не, но тя сякаш ме догонваше. Не бях егоист, винаги помагах на приятели и колеги алпинисти. Горях за мечтите си. Равнодушието ми беше чуждо. Казваха, че съм студен и дори високомерен човек. Не, просто обичах да се самовглъбявам, да размишлявам, да избягам от славата си. Допуснах до себе си само тези, които ме бяха спечелили с качествата и поведението си. Като дете жадувах за бащина ласка и внимание и щедро ги раздавах на всички деца. Дори взех 100 мартиници преди изкачването на Еверест, за да ги раздам на непалските деца. При изкачването на Охоце взех в раницата си бебешкото пате на малката си дъщеричка. Бях обикновен човек от малкото Карлово, но мечтите ми бяха големи. Завещавам ви да следвате мечтите си, да се борите с трудностите и да вървите все напред и нагоре. Участие в пиесата взеха Василена Нанева, Иванеса Ковачева, Панайота Вангелова, Димитър Митрев, Мартин Семков, Александър Сакутов, Ракип Раме, ролята на Людмил Янков, Мартин Стоянов, режисура Румен Стоянов и Иванка Стоянова.
Сценарий Мариела Коклева. Сценография Румен Стоянов. Музикално озвучаване и мултимедия Иван Стефанов. Автентично алпинистко оборудване Петър Манолов и Бочо Бараков. Поклон пред българските алпинисти, които останаха завинаги в прегръдката на снежните върхове. Христо Проданов, първият българин, стигнал до покрива на света Еверест. Племенницата му Мариана Масларова, Милен Метков, Огнян Стойков, Христо Станчев, Йорданка Димитрова, Христо Христов, Петър Унджиев, Николай Проев. Боян Петров. От Христо Проданов през 1984 до Боян Петров през 2018 година алпинистите на България, приютили се в снежната обвивка на Хималаите, оставиха на българите един пример за смелост, непоколебимост, за неуморния порив да достигнеш предела на възможностите си, а след това и отвъд тях. Поклон! Предоставям думата на господин Лука Мачев, директор на Средно училище Христо Проданов. Уважаеми дами и господа, скъпи гости на нашия възпоменателен концерт, преди да прочита словото си, много ви моля отново за вашите бурни аплодисменти за въздействащия спектакъл изнесен от нашите ученици. Както и за най-добрия ученски хор под диригентството на майстро Паролета Юнакова. Лично мен изпълненията им ме трогна като сълзи. Днес отбелязваме не просто 40 години от гибелта на Христо Проданов, но от подвига на един мечтател, чието име отдавна се е превърнал в легенда. Преди 40 години един българин, нашия съгражданин Христо Проданов, остава в световната история като първият алпинист, стигнал до покрива на света в изключително тежки условия на месец април. Никой преди него не преодолявал без кислород най-трудния западен склон, известен като Железния път. Днес обръщаме поглед назад във времето и се спомняме онзи злощастен 20 април преди 40 години, когато спира да топи едно голямо сърце. Замъква завинаги един глас, който ние, неговите съвременници, очаквахме да слезе от върха и да разкаже за своята сбъдната мечта, за това как изглежда той от покрива на света. Но той не успя, а вместо това записа името си в аналите на световния алпинизъм, в историята на България, с голями букви, златни при това. Той показа, че ние, карловци, и в новата ни история има с какво да се гордеем, а нашите възпитаници на какво да подражават, именно на нашия патрон. Днес ние отдаваме почет на Христо Проданов, на героя на Република България, на заслужилия майстор на спорта и същевременно отбелязваме
39 години от основаването на училището. През изминалите като миг от вечността, 39 години, сме имали безброй много пъти възможността да се гордеем с нашите възпитаници. Тази година не прави изключение. Тя ще бъде паметна за една немалка част от нашите 12-класници, които са се трудили успешно, състезавали са, печелили са, побеждавали са. Едни такива ученици, достойни за вашите аплодисменти, ще се явят след малко при вас. Те ще застанат 20 на брой, невероятно талантливи и успешни млади хора, които напълно заслужават вашите адмирации. Това са от профил организатор на интернет приложения, специалност приложна информатика, Даниела Димова. Томна Дамянова. Пламена Петрова. Христина Пашова. От профил чужди езици. Александър Бадур. Кристияна Димитрова. Василена Нанева. Кристиян Пенчев. Мартин Стоянов. Ива Господинова. Никол Орозова. Радинела Кацарова. Иванеса Ковачева. От профил хардуерни и софтуерни науки. Валентин Коленцов. Невена Рачева. Нелия Колева. Николета Варинчешка. Николина Арабаджиева.
Стоян Стоев, и Филип Палас. За отличен успех през всичките етапи на образование, за достойно представяне на множество национални и международни състезания и конкурси, ръководството и учителския колектив на Средно училище Христо Проданов ги награди с грамота и книгата на доктор Петър Караиванов, Васил Левски по спомен на Васил Караиванов, първи братовчет на апостола. А сега, уважаеми гости на нашето тържество, по стара традиция следва награждаването на първенеца на Випуск 2024. На свое заседание, проведено на 12 април, Педагогическия съвет с протокол номер 11 взе решение първенец на Випуск 2024 е Габриела Николаева Колева. Габриела е възпитаничка на нашето училище от първи клас и още тогава се откори след съучениците си, искрена, смела в мечтите си, с огромно желание да получи знания. Не беше нужно да й отваряме вратите на познанието, те сами се отваряха пред нея. Удостоявана с множество награди и грамоти в различни състезания и олимпиади по български език, по английски език, по биология и здравно образование, първо място на националния конкурс за Алианс България в категория поезия. Председател на ученическия съвет, включва се в различни инициативи, провеждани в нашето училище. Асистентка е на училището Знаме. Щастливи сме да имаме такива ученици, да се радваме на порастването и помъдряването им. С ученици като Габриела Колева сме уверени, че уроците ни не са били напразни. Вярваме, че всяко усилие се струва, когато пред очите ни се раждат личности. Габриела е една от тях. Достоен носител на титлата първенец на Випуск 2024 на Средно училище Христо Проданов. Наградата на училището е книгата „1000 причини да се гордеем, че сме българи“ и плакет с лика на Христо Проданов, изработен от великолепния карловски скулптор Нина Канарова. Уважаеми господин директор, скъпи учители, ученици, родители и гости, за мен е чест и лично признание да нося титлата първенец на Випуск 2023-2024 година на Средно училище Христо Проданов, град Карлово. Тази титла увенчава неимоверния труд, подкрепата и съветите на моето семейство и професионализмът на моите преподаватели, които винаги са ме мотивирали да продължавам напред и нагоре. И както всяко пътуване започва с една малка, плаха крачка напред, така и аз направих своята първа стъпка по пътя на знанието, държейки за ръка моите начални учители, госпожа Николина Обрейкова и госпожа Невена Арменова. Тяхната грижа, безгранично търпение и всеотдайност бяха моя опора и стабилност по криволичащата пътека на знанието. Благодаря ви! Продължих по неравния път на учението, вдъхновявана от най-добрите педагози, поставящи титлата след името и работните задължения след човешките такива. Благодаря на моята преподавателка по математика, госпожа Милена Маринчешка. Нейните уроци покриваха материал и от абцисната,
и от ординатната ос, а именно тя даваше нужните градивни знания, отговарящи за вертикала и израстването в академичен план, но споделяше и житейската си мъдрост, често служеща като ориентир за това, как да използвам натрупаното и да надскоча хоризонтала. Благодаря на госпожа Натка Денева, моята учителка по философия. Тя неспирно ми вдъхваше кураж, че гореспоменатото е постижимо. Нейните думи бяха слънчеви отговори, дори и за най-тъмните, както философски, така и общочовешки въпроси. Озаряваха с увереност и топлеха със спокойствие. Благодаря на госпожа Нели Славова, моята преподавателка по история. Тя откри пред мен важността на това умело да изразявам позицията си, сдържано, уважително, с равен тон и съобразени маниери. Научи ме, че тактическата дипломация е способна да обърне и най-добре замислената военна стратегия. Нейните разкази бяха и притчи. Подтикнали да се осъзнаем като горди българи, устремени не да отричат чуждото, а да черпят опит от него. И благодарение на учителките ми по английски и немски език, госпожа Валерия Андреева и госпожа Майя Чокоева, чуждото не бе така далечно, а на един урок разстояние. Благодаря на госпожа Мариела Коклева. Моят класен ръководител и учител по български език и литература, която се бори с нас, за нас. На нея дължа удовлетворението да владея свободно родния си език и устрема да спазвам книжовните му норми, защото грамотността отваря най-масивните порти, тези на умовете. Днес ума и разума света управляват, а думите дано, ако, гладни лягат, стават. Благодаря на всички мои учители, които ме държаха на страна от този кръговрат, дарявайки ме със своя благодат. Дори и накриво да стъпя, те бяха до мен със своята заръка. Деня не убивай, часа не губи, стягай се, учи се и труда люби. Със съучениците ми спазвахме тази дисциплина, а споделеността с тях направи учебната пътека по-любима. И сега на финалната права вече аз зная. Искаш ли да владееш чуждите сърца, дай своето, защото сърце след сърце върви. Скъпи учители, желая ви да се радвате на здраве и удовлетворение от професията си. Признателна съм, ценя и чистосърдечно ви благодаря. А за вас, мили съученици, щастлив и смел полет на нас, смелите птици. Благодаря за вниманието, на добър път и до нови срещи! Средно училище Христо Проданов, град Карлово, получи поздравителни адреси и цветя от професор Галин Цоков, министър на образованието и науката. Уважаеми учители, скъпи ученици, приемете поздравленията ми по повод честванията на патронния празник на Средно училище Христо Проданов, град Карлово. Днес, когато честваме 40 години от гибелта на Христо Проданов, всички ние се докосваме до енергията на една силна личност, която ни показа другото лице на мъжеството и родолюбието. Българското училище винаги е било не само образователно, но и културно средище, а празниците в училище са неразделна част от неговия богат и разнообразен духовен живот. Похвални са усилията, енергията и професионализмът на колектива на Средно училище Христо Проданов да развива училищните традиции и да предоставя възможност за изява на своите възпитаници. Уважаеми учители, днес ваша отговорност е да помагате на младите хора във формирането на собствено мислене, в насърчаването на талантите и в отстояването без страх на позицията им като знаещи и можещи граждани на света. Желая здраве, дух и воля за бъдещи успехи!
професор Галин Цоков, министър на образованието и науката. Доктор Емил Кабайванов, кмет на община Карлово. Господин Доно Тодоров, председател на Общински съвет град Карлово. Господин Иван Ченчев, народен представител в 49-то Народно събрание. Госпожа Гина Михайлова, пръв директор на училището. Генерал Маргарит Михайлов, бригаден генерал на 61-а стрямска механизирана бригада. Общински съвет на БСП. Госпожа Ивелина Георгиева, председател на училищно настоятелство към Средно училище Христо Проданов. Господин Бочо Мерджев, председател на Обществения съвет към Средно училище Христо Проданов. Получихме поздравителни адреси от Център за настаняване от семейен тип, град Карлово. Народно читалище Васил Левски, 1861 година. Общинска библиотека, град Карлово. Районно управление, град Карлово. Районна служба пожарна безопасност и защита на населението. Туристическо дружество Васил Левски. Национален исторически музей Васил Левски. Исторически музей град Карлово. Общинска художествена галерия. Вазовски машиностроителни заводи, град Сопот. Благодарим за приветствията на ръководствата, учителите и учениците от Средно училище Васил Левски, град Карлово. Основно училище Райно Попович, град Карлово. Основно училище Свети Кирил и Методий, град Карлово. Професионална гимназия Братя Евоги и Христо Георгиеви, град Карлово. Професионална гимназия по железопътен транспорт Христо Смирненски, град Карлово. Основно училище Свети Кирил Методий, село Ведраре. Основно училище Неофит Рилски, град Баня. Средно училище Христо Ботев, град Калофер. Професионална гимназия Тодор Влайков, град Клисура. Основно училище Христо Гаданов, село Розино. Основно училище Васил Левски, село Кърнаре. Основно училище Христо Груев Данов, град Клисура. Основно училище Генерал Карцов, село Христо Даново. Начално училище Неделя Петкова, град Софот. Начално училище Васил Левски, село Иганово. Професионална гимназия Владимир Земов, град Сопот. Средно училище Иван Вазов, град Сопот. Обединено детско заведение Васил Левски, град Карлово. Целодневна детска градина Слънце, град Карлово. Целодневна детска градина Гина Кунчева, град Карлово. Целодневна детска градина 1 юни, град Карлово. Обединено детско заведение Зорница, град Карлово. Целодневна детска градина Светлина, град Карлово. Частни училища Интелект, Лингвиста, Интернетера. Поздравителни адреси получихме от Светла Проданова, наследница на Христо Проданов. Наши директори и учители дали голяма част от професионалния си път за развитието на нашите ученици.
наши ученици от предходния випуск на училището. Благодарности на фирма Алфасот, Ритейл парк град Карлово, фирма Магистрали, фирма Мефисто. Благодарим на фирма Бандерол, която се погрижи за тоалетите на нашите водещи. И не на последно място, благодарим на нашите учители от Средно училище Христо Проданов. Благодарим ви, че бяхте част от нашия празник. Лека вечер!